Hallo? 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 Au. Gonna make party so someone can join. They want not. I'm just gonna invite someone right now. I'm back.
The hell? Според мен е огромен. Коста. Костачек. Няма кикай, няма кикай. Ето е тишала съм само. Моля се, няма кикай. Окей. Между другото, прав стрим. Да знам. Не знам дали се Окей, вижда. нека всички. Еми да ти епен стрим. Ро. Без ви никой не гледа. Защото днеска почнахте първа стрима. Не, шегувам се. Хора, извинявайте, не иска да оказна Руси. И ако не ме познавате, аз съм Минджак и също си имам канал. Нинджа. Вау. О, чек. Моя май майтнит. Е, сте пълен склад. Аз имам най-якте оръжие, бро. Не, не си съм много яки. Аз имам син тактикал. Аз ще стана с него до края на играта. Синя тактика е най-доброто нещо. Мен ма кефи синя тактика. Моля ме вайтнит. А, моля да джойна и без. Аз моля да джойна. Soccer skin baby. Този. Че къв този? Помощ! Кой си ти е някакъв си ха, хакан някакъв си? Къв си ти? Кикнахте ли го или дай лефна? Суперчента на Чек, много искам инферно пака. Искаш много, искаш ли? Да, много. Това за малко ще лесно да кажа на един приятел. Ало? Чуй како ми... А... Не бе, нема каква е. Чакайте! Моля се. Чакайте, аз за малко ще лезна. А, мислях, че говорих. Чакайте ме! Чуй, моля се, нема каква е. Ако изобщо помниш кой съм. Ме да бе! Просто смих на сраното име. Щеш да ма кикнеш ли? Че, сега ще ти кажа, щеш ли да ма кикнеш? Ужас. Ужас.
Да. Също така, как се сменя име? Отиди на Settings на PlayStation-а ти. След това отиди на Account Management. След това отиди на Account Information. Че малко ми заради на мене. Оф. Please wait. Wait. Жалко, че никой няма на моя стрим. А те. След това отиди на профил. Профайл. Магдален? Да. Ако искаш, че да, сега ще тирам сатара да попълвам. И ако искаш, там час и половина, два, ще играем. Както искаш, ама ти къде, какво ще отиш да купуваш? Не бе, ще се пакувам. Окей, един последен въпрос. Кеф ли те Инферно пака? Аз ще моля майка ми днес ми го купи, докато не падне земята и кай хуари. Аз ще стрима лайф в момента, тъй че мога ми гледаш докато пътуваш. Бачи стрима на PlayStation. А? За да се смене името, трябва да отгоре да си дам паралата на нея. Да, и след като си я дадеш, там махни от PlayStation, трябва да си избереш, трябва да си избереш след и твой акаунт и трябва да цъкнеш Sign into PlayStation Network и след и си готов. Значи не може да си. Не си помниш паралата ли? Не си дам паралата. Какво? То защо го няма в пар... То защо е лев... То защо не е партито? Ало? А, ето го. Задра. Искаш на Save the World ли? Хубаво, с Legendary купен скин, нали? Да. Еми, имам един, който е реално купен с мани. Еврис. Аз съм мют на Android. Чао. Сложата скирка. Глайдера ми ще бъди, ще бъди, ще бъди. Тост. О, ти си парти лидер. Долу ли да играем? Окей. Арена или нормално? Не, както решиш. Само да знаеш, изобщо не съм толкова добър. Е, добър съм, да, ама не съм баш толкова. Ой, аз имам един много як танц, скъти упка. Найди мата, я тази имам. Добро. И аз го имам, той дед го танцуваш. И двата ги имам. Мен ма кеф на фонетен, ама аз го нямам. А ти го имаш. Е, може пък днеска... Също искам да питам нещо. Ако ми купат са V-Bucks, ако да си купа тоя Инферно пака или да си купа тоя скина от шопа? Труден въпрос, защото и двете са много яки. Ама някак.
On z jeszcze ma, to jeszcze ma jak Tanz, jak Kirka i jak Wilder. A po Kimpern to ima skin za Urzio i co się jak Kirka? I za što skin? I po V-Box. Da. Squid može se kupa, može se kupa na primjer Battle Pass a sljedevašće i to je Tanz. Da što tu nali, ne, to što ima Free Pass. Pas besplatim Battle Pass. Така че по-добре се вземеш Инферно, защото ще можеш да вземеш и други, защото има челенджи за Инферно. Знам. Пък ще ти даде и 1000 V-Bucks. Знам. Между другото, Twitch пише Overtime Challenges и Twitch предния път бяха Overtime Challenges за безплатен Battle Pass. Не означава, че сега ще има безплатен Battle Pass. Знам, аз си го взех. То пак ще има и пак ще има стайлове. Ще има на Master Key, ще е бяло. Знам. След и на Ember ще е някаква черна с синьо и след и у нас другата на Tier 21 или нещо такова ще бъде също синя. Ти с какъв бутон едитваш? Кръг. Окей. И аз едитвам с кръг. Един от моите приятели едитва с бутона за бягането. Значи, не ми той иначе може да е на Combat Pro, защото има Builder Pro, Combat Pro. Builder Pro сме ние, значи е на Combat. Не, той е на Builder Pro, като мене. Има, има някаква настройка си е направил, приятеля му каза и аз го питах как го направил, той вика не знам, приятели ми го направи. Аре, той е мъртъв. А бията? Чай, че ми стрелят. Фак. Идвам. Убих един. Идвам. Къде е? Мама мия. Нищо, може да вземеш карта, аз ще взема оръжие всичко. Чай, мога служа другата шалка. Чакай, остави го, вземи ми реборд карта и да ме... Е, да, знаех си. Да. Добре. Той нарочно чакаш сега там. Не, това е. Два хед. Ето скин, ето скин ще става син също. Да, е 3 кила. Много ти вярваме, хакер. 3 кила не знам кога направи. Аз знам за два, които направим, а трети не знам кога направи. Той е хакер, той е хакер, споко. Тя кога е кацнала, тя просто е паднала от автобуса, буквално сигурно. Имаш ли хайп? Имам, да. Гледаш ума? Имам хайп. И го танцувам в момента. Какво се? Да. Чай го намерам. Че много трудно го намерам. Отиграя от сезон 2. Ама нямам сезон 2 ни 3 скинове. Видяхте ли 20 евро скин на новия? 20 евро и че ли си в Германия е? Да. Браво. Значи говориш немски ти. Да, видях го, много яка. Майка ми отиде да ми купи такова. Да ми купи една карта, сега да си го купа. Вау. И аз си го купам най-вероятно. Да ми хареса ли към... Чакайте малко. Между другото, знаете ли, че... Знаеш... Хора... Ти знаеш ли, че той Инферно пака беше излязал по-рано в Китай? Беше много странно.
Много ти сили микрофона, намали го малко, моля. Train 587 Hungry, айде намали с малко микрофона. Хей, мютвам те. Mm-hmm.